Състоянието на Чавес е най-големия секрет на венесуелската държава. Любопитното е, че приятелските на Венесуела държави и на Чавес, като Бразилия, Еквадор, Боливия, питат какво е положението на Чавес, не венесуелското правителство, а Хавана. Тоест, живота на Чавес в някаква степен заложен в Хавана. Съществуват поради това, поради тази тайна, този секрет, най-дълбоко пазения секрет, различни слухове. Само преди няколко дни една мексиканска телевизия предаде от Каракас, че Чавес вече е мъртъв. Тази информация, разбира се, няма потвърждение, ако не се смята за потвърждение факта, че на 10 януари, когато трябваше да стъпи в новия си мандат, Чавес не просто не се появи. Чавес беше изпратил едно официално писмо до парламента, което не беше подписано саморъчно от Чавес. Такова нещо не може да не подхранва слухове като онзи, който чухме от мексиканската телевизия. Официалните говорители в Венесуела твърдят едно и само едно всяка вечер в продължение на повече от 2 седмици. Състоянието на Чавес е деликатно, но се подобрява. Тоест, нищо не казва. Ще чуем, ще видим. Но тук е по-интересно нещо друго. Преди много години един испански анализатор, журналист, след смъртта на Тито беше си направил труда да проследи как умират диктаторите и автократите. Беше анализирал присъствието на идеята за смъртта на Сталин, на Мао, на Тито и на Франко. И беше казал така, една фраза, която съм запомнил от много години. Всички хора умират по един и същ начин, но диктаторите умират бавно. Защо се припомних това нещо? Защото смъртта на такъв род хора се готви не по законите на биологията само, а и по законите на политиката. Бавното умиране на Сталин, на Тито, на Мао и така нататък е всъщност времето за медийната подготовка, за политическата подготовка на хората около автократите за запазване на статуквото във властта. Това, което казвам, го казвам, за да обясна защо всяка вечер говорителите в Каракас съобщават едно и също. Деликатно, с рискове, но с подобряване е състоянието на Чавес. Още нещо бих добавил. И то е, Чавес прокламира още преди 7-8 години, че ще строи социализма на 21 век. Ако има нещо общо между този социализъм на Чавес и онзи социализъм, който ние познаваме, така наречения реален социализъм, навярно то е, че вседържците никога не пускаха властта, докато бяха живи. Струва ми се, че подобно нещо става и в далечна Венесуела. Ще остане ли Чавес след смъртта си? Или иначе казвам, чавизмът има ли бъдеще след Чавес? Моята прогноза е, че ако изборите се състоят в следващите 2-3 месеца, вероятно така ще стане, ще спечели
човекът посочен от Чавес като негов наследник. Дали той ще изкара цял мандат, ми е трудно да кажа. Може би да. Но това ще бъде последният мандат на Чавизма. Защото този наследник на Чавес няма кройката, няма фигурата на харизматичния Чавес. Второ, Чавес му дава едно наследство, на което той трудно ще издържи. Огромен дефицит, огромни проблеми икономически, огромни проблеми в областта на гражданската сигурност. Тоест, един пример. 2012 година убийствата в Венесуела са 73 души на 100 000. Това е критерия, това е мерилото в официалните статистики, което е три пъти повече от Бразилия и от Мексико и два пъти повече от Колумбия, от тази страна, която добре знаем какво е. При такава ситуация е трудно за наследника на Чавес да циментира чавизма в тази държава.